Добър ден, уважаеми фенове на футбола, на спорта. Днес ни гостува една важна особа. Един човек, когото аз много уважавам. Това е бившият председател на фен-клуба на ЦСКА. Много популярна личност не само в спортното общество, но и като цяло Димитър Ангелов, известен като Дучето. Здравейте! Здравейте! Как сте? Добър ден, както се казва, от особата към обществото. Както се казва, здраве на всеки и добри нрави. Вие сте... Ай, ще говорим на ти. Дуче, ти си много известен човек. Всички те познават. Но малко хора знаят за твоето минало, за семейство ти. Искам да започнем с този въпрос, при да подхванем горещата тема ЦСКА. В какво семейство отрасна? Ти си роден в София, Зодия, Везни, нали така? Роден баба ми е от Плана, дядо ми е от Чупетлово. Баба ти е от? Плана. Така. Изселници от Кратово, 1804 година. Така. Дядо от Чупетлово. Родителите? Хората, които са се изселили. Това са по линия на баща ти или на майка? По линия на баща ми. Майка ми е от Врачанско. Село Мраморен, заможни хора. Дядо ми Велко Георгиев Накински една година изкарал. Там, където на никой не мога да пожелавам, там, където на Киро баба му не е била. Неговия брат Цветан Георгиев Накински изкарал 8 години. Къде? В това учреждение Белене. Аха. Лежава с царски министър. Докато пък дядото на баща ми, Стоил Васев Дяков, е бил атак на Васил Димиревски. Така че съм от разнопосочно семейство. Да, да, да. На времето много исках да вляза в военно училище. Военната академия? Георги Сава Раковски. Комсомолски секретар на село Мраморен написа образцова характеристика за семейство на майка ми. Така? Че съм от неблагонадежден происход. От какъв происход? Неблагонадежден. По майчина линия. Това е истината. И това те спира за военното училище? Не сам. Не бях достойен за школа за пръсни офицери в Плевен. Mm-hmm. Няма значение. Аз не мразя този строй. И не обичам този. Да. Роден съм. Да. Тина Киркова. Срещу стадион Раковски. Да. Но станах от ЦСКА. На 20 октомври? На 20 октомври 65-та година. Така. Отраснах в квартал Исток. Да. След петата си година. Мхм. Учих го в 56-то. Какъв ученик беше? Да го кажем, е приличен. Приличен. Добър, много добър. Но. Най-добре. Най-добрият вариант да си... По математика, по български език, литература. Почнах в 56-то. Аз тренирах плуване, водна топка, тирога, спортно училище. А, плуване и водна топка си? Да. Водната топка ми беше при Шопа в Локото. Плуването ми беше при Изов в ЦСКА. Мхм. Водна топка не много, защото когато водната топка почна да ме влече, понеже Леля ми беше Леля Стойка, между другото баща ми е Ангел, чичо ми е Момчил, едната ми Леля е Тинка, другата е Тодорка, другата е Стойка. Да. Дядо му е Стоил, неговия брат е Крум. Mm-hmm. Това са имена, които са си български да, имена. Да, български имена. Та Леля ми Стойка беше тази лелка, която пускаше хората на басейна в Дианабад. Мхм. Mm-hmm. Е, ти с връзки, да? Е, връзки. Аз съм си момче от Исток. Там да, отраснах. Да. 37-ми блок. Още нямаше японска легация. Имаше Луковата градина. Щастливо детство. Играехме си. И как стана от ЦСКА? Ами виж. Защо ЦСКА? По принцип, повечето мои роднини са от Левски. Mm-hmm. Но баща ми беше старшина. Чичо ми беше заместник-комендант на София. Mm-hmm. Те ме заведоха на стадиона. Първият матч беше един матч със Славия. Това е било 70, не знам коя година, но паднахме от Славия. Много, много. Mm-hmm. Въпреки, че паднахме, теб ти харесате. Бях впечатлен от държанието на баща ми. Uh-huh. Борбен човек. Там имаше един привърженец на Славия, който прекалено много се радваше на победата. Може би имал право човека, но баща ми не му харесаха тия работи. И това, което трябва, другарио така, ама вие другарио иначе, другарио спря да се радва. Това е истината. След това отивахме втори или трети клас
в Детмак да ми купуват престилка или рубашка, или беше за училище. Майка ми купи рубашката, престилката ли там, какво беше си екички. И остана да си гледа женски работи в Сум. Ние татко отиде там, дето му викат под банята. Аха. И аз гледам. Пак имаше някакви дискусии. Е, там пред банята се събираха. Пред банята направо един я го изкъпа. Така нещата приключиха. Спора. И наистина... Той сигурно бил от фен на някакъв друг отбор. Пак на Славия. Не знам на кой. Но просто... Беше изкъпан. Опонентите бяха по-гласовити. Аха. Като по принцип сега в телевизиите. Да. Едни и същи политолози, едни и същи демагози, да. Едни и същи празници, да. Брат срещу брата, сестра срещу сестрата. Да. И накрая почваме да харесваме само Кинг, Стивън Кинг и да четеме само то. Хубавия клоун. Така. На времето беше... Не говорим, че от Киев клоуна. Говорим американски клоун. Така. Ти си уникален. Пак минаваме няма, на бълната. Няма нищо. Няма... Добре, сега сме 70-те години. Говориме, да. 70-те години се върнахме назад. Това е и общо, взето си станах от ССК. И все пак аз съм си в изток. 37-ми блок, минаваш парка. Сега му викат Борисово градина, тогава му викат на Свободата. Парка на Свободата. И стадион Народна армия е там. Да. Пак подчертавам, аз се родих на стадион Раковски. Да. Но не станах от онези. Да. От онези, да. Станах си от правилните хора. Така. Защото добре. Армията е нещо достойно. Когато спре да има армия... Няма държава. Няма държава. Защото този, който няма армия и не си чете историята, е обречен да бъде без география. Точно така, да. Това е положението. Факт. Това са... Идеалният безродник. Да. Та така. Аз не искам Майдан. Аз искам нормалност. Искам да бъда управляван от хора. И в спорт, и в живота, и в здравеопазването, и в образованието. С чувство за достатъчност. Добре, ти винаги си бил бунтар. Такъв ли беше в училище на времето? Или беше от по-тихите и кръките? В училище? Че се биехме се. Че са ме били са ме. Че и аз съм бил съм. Но винаги е било... Не, говоря за комуникация, отношения с учители, с преподаватели... Любимите ми предмети на мене са български език и литература. И история. И история. Да. География също. Много я обичам. Да. Държа да знам кое е било мое и защо е спряло да бъде мое. И кое съм взел чуждо. Да. И си генерирам изводи. Никога не се осведомявам едностранно. Да. Чета и Кисинджер. Да. Чета и Война и политика на съветски автор. Кисинджер, имаш предвид Хенри Кисинджер, точно който така. Скоро на 27 май навърши 100 години. До глобалния извод, че който е приятел с Китай, печели. А който се скара с Китай, страда. Да. Затова съм убеден, че ще има нормалност. Да. И тези, дето ми цапат празниците, са обречени да не си харчат парите. Ще поговорим ще им ги похарчат онези, другите. Да. Ще поговорим и за празниците. Където слугуват. Да, ще поговорим и за празниците. Моля те да ни разкажеш първият ти допир до публиката на ЦСКА, до агитката на ЦСКА. Първият матч. Ами това е някъде 75-6 година. Значи Марек тък му бяха влязли, аз ходех с баща ми. Да. Но после, реално за около 20 минути бавно ходене, през парка си стигах от изток до стадиона. Да. Там имах един приятел Светлю Петров, на един наш футболист, брат Ники Петров. Кайзера му викахме ние, но не онзи кайзер, дето... Е, ясно, че не е. Така. Между другото, Ники беше един добър футболист. Но тогава всички бяха добри. И интересна история има с него. Той играеше в Чарда Троян. Да. Имаха матч с Левски. Да. Точно когато трябваше да играе ЦСКА с Ливърпул, кога ги бихме 2-0. 17 март 82. Мисля, че го докараха мачето в продължение. И направо Ники с 300 зора стигна тогава за мача. Да. Но с него е брат Светлю. Да. Играехме и баскетбол при Кафелия. Но ние си го обичахме. Още 7-8 вида спорт. И хамбал, 119 училище по-случих там. А ти всъщност не са, и ти каза плуване, водна топка, хамбал. Ами Зоя Василева ни беше по физическо в 119. Там, който не играе хамбал, има проблеми.
Така. Та и хандбал проиграхме. Футболът си беше ясен, но аз не бях добър футболист. Да. Имаше много по-добри от мене. Обича го, но... Да, да. Е, до днес го обичам, но няма как. Няма, няма. Все пак аз съм нормален човек и като видиш, че има по-добри от тебе, не се путаш там, където нямаш работа. Остава си го оня, който може. И с него ходехме. От деца. Той е 67, аз съм 65, но въпреки, че беше по-малък, ходихте от тогава... ходихме си постоянно заедно. Бончо китайца. Да. 75 или 76 ли имаше един турнир по баскетбол в Универсиада. Mm-hmm. Тогава и нашите бяха много добри. Милко Рабаджийски при нас, Гумомеев при Левски. Да, да, да. Левски си ни биха тогава. Но имаше гидки по баскетбол. Ходихме там. Старите, аз си ги знам, Васо Пожарната. Да. Красо Кичето. Да. Чефо Кошмара. Лео. Люлинци. Да. Кюпека. Кюпека, да. Да. Иван Японеца. Владо Японеца. Японци, така. Люсо. Да. Моя съученик Данчо Цонков. Тогава контакти с... Ние му викахме Бухала, те му викат Джиджи. Бог да го прости. Тогава контакти с полиция си имал сигурност. Милицията, народната милиция. За първи път дойде кварталния с едно балканче, моторче. Да. Нали... Ние учихме в... Тогава е било 119-то, значи, защото аз бях до 4-ти и бях в 56-то, след това в 125-то, една година в спортното. После се видя, че има по-добри спортисти от мене. Да. Се върнах в 119-то, 56-то го бяха закрили, вече бяха му направили технику, му приложени изкуства и фризьорски. И в 119-то едни къщи. Вървиме, вървиме, вървиме. Има стари къщи там в изток. Да. Там е била на княгинята къщата, после на Васил Коларов. Mm-hmm. Беше детска градина, сега наприха 15 блока там. Тъй изток го правих като квартал. На Люлекова градина. Да. Минава ми някаква стара къща. И любопитни деца, разрушава се. Да. Влезнахме вътре и намерихме нещо, на което пише апел. Апел? Да, апел. А това било позив. Апел. Срещу комунизма. Аха. И смети колко бърза работа. Веднага нема и 2 часа след училище дойде кварталния с моторчето, качи ми си ме закара. Ама какво? На разпит. Па на разпит, апел има. И тогава за първи път. Татко беше много законовъжителен. Както се казва, бех рендосен качествено, защото съм влезнал в къща, а нямам работа там. Да. Викам, бе, всички влезнаха, ти няма да влизаш и така. Да. И разбрах, че там, където нямам работа, няма да имам. Аха. По приятния начин. Да. Та... Детството беше много шарено. А после винаги си е било така. Добре, защо дучето? Кой го измисли? Ами никой не го е измислил. То ти го дава. Значи две неща ти се полагат. Ясно. По независещи от тебе причини. Да. Родителите и прякора. Да. Ма кой, е. Кой го измисли? Някой от махалата? Или не помниш? Някой от махалата. От изток си ми е. От дете си ми е. Да. От дете? Ми да го кажем 6-ти, 7-ми клас, 8-ми. Дуч. Значи там си бил е. Тогава лидер. Водач. Значи няма претенции за лидерство. Ние бяхме много широка компания. Ние бяхме приятели. Значи, ние се обособяхме 10, 15, 20, 30 човек. Макс. Бяхме по-затворено общество. Случайни хора при нас не е имало. Но не е имало и кой да ни наложи мнение. Да. Говоря за нашата генерация, която е 64 до 68, 69. Mm-hmm. До 70. Да. Ние си бяхме една компания. Да. Да. Бяхме и приятели. Значи, ходехме си на сватби, ходехме си на кръщенета, ходехме си на рождени дни, ходехме на море заедно. Ние отиехме 30 човека на море в Несебър и уния местните не смеха да пеят. Къде ще отидат? Дошли едни там, ме викам, ява тук. Кой? Чакай. Няма значение. Некои местни деликати. Аха. Отивате на море в Несебър, 30 човека. Ма не, ме, отиваме, където и да си отидаме, си отиваме група и се знае. И тези местните се опитват да ви... Нищо не се опитват. Ред, така ли? Всичко приключва. Ние имаме много интересен случай. Не мога да си спомня, 82-а година ли беше
Локомотив Пловдив с Черпан, финал за купата на съветска. 83-та. 83-та. Да. 83-та, бъркам, когато Лок Пловдив при това отстрани ЦСКА в... Да, в Ихтиман. Те се напариха на тренкати в Ихтиман. Да. И ние... Значи не е имало ЦСКА и Левски, когато става въпрос столица, провинция. Да. Събрахме се с братовчедите. Да. Набехме много, не повече от 70-80 mm-hmm. човека група. Да. Но елитна група. Да. Тие беха хиляди. Три влака дойдоха, три композиции. Нали, БДЖ... Си е БДЖ. Си е БДЖ. Дали е Локо София, дали е Локо Горна, дали е Локо Пловдив, все тая. Дойдоха и имаше такова лечение. Значи 80 човека скочиха на 3-4 хиляди на Ариана. И тия дадоха задна до втория мост от Г сектор Г. Аха. Дадоха задна, докато видят... Това са феновете Локо Пловдив. Не коментираме. Да. Докато видят, че сме 60 човека. Вие 60 човека срещу... А толкова бехме, срещу... питай ги, они от Левски там, мисля, че имат и книга сектор Б, да ти обяснат. Ушко беше там. Владимир, а вие сте заедно, левскарите за как? Точно така. Обединени срещу... Срещу селенията. Срещу селенията. Защо пък къде селения? Ще дойде до моя град да ми каже какво да правим? Къде ще ми се правиш на тариката? Няма как да стане. Това бяха правилата, затова ние като отидахме на морето, всички ни мразиха. Да. Защото и жените беха при нас. Да. И нещата си беха при нас. Добре, идваме до датата, която е 30 май 87-ма. ЦСКА побеждава Левски с гола. Само да ти кажа, и трите композиции станаха на салата. Едната на Централна гара, а-а-а, другата от, на... От финала за, да, с Черпан. С 83. Другата на Подуяне и третата на гара Искър. На салата станаха. На салата. Има хроники, те си знаят. Хроники? Може да се види. Има да се живи, да, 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 да. Значи погром голям. Всичко си се случи прекрасно. И от тогава се разбраха нещата. Имаше един интересен финал в Пловдив. Да. За купата на България. Да. С едни хора от ЖСКА Спартак. Да, също 83-та година. Всичко април сино... месец 4-0 за ЦСКА с ЖСКА Спартак Варна. Нали? Така. Също 83-та. Да. И там какво стана пак? И същото, което трябва да стане в хубавия град Пловдив. И с синьо-бялото, и с черно-бялото, и с жълто-черното. Тотална доминация. Даже тогава един наш фен, няма да му казвам името, взема си едно колело от един местен човек, трябва да си покара стадиона. Мисля, че почина беше на един фен на рилски спортист, дето обикаля колело от стадионите с колело. Но бека весели години. Но искам и да подчертая друго нещо. Не беше само това. Значи, проблеми имаше само с тези, които се търсиха проблемите. Да. Редови хора, редови фенове. Никога по никакъв повод не сте ги закачали. Защо да го закачаш? Значи ние сме ходили в Б, някои хора са ходили с червени шалове. Тоест, ако видиш някой с сино шалче, не да, го закачаш. Те са били в Г-сектор, не сме. Но този, който се прави на тарикат, трябва да разбере наистина дали е тарикат. Mm-hmm. И нещата минават през... Да. Yes. Такива бяха работите тогава. Нямаше татуировки, нямаше ултрадвижение, имаше си нормално мъжко поведение. Да. И ще ти кажа едно единствено нещо. 80-та година Нотингам ядоха бой в София. Много бой ядоха. 82-та в Ливърпул. Имаш предвид не само отбора. Над 1000 англичани. Аха-ха. Беха англичани, хулигани. Дай да видим. Са па нас е интересно. Добре, това е интересно. Разкажи го. 80-та година. Като жени падаха долу. Да. Насякъде къде ги хванахме, бехме... На армията имаше две дървета за наказани шалове. Да. Един шал струваше 30 лева на черно. Имаше борса, там твои да, колеги знаят. Да, да. Дървото на армията да. Беше пълно с шалове да. На Форест. Да. Не с 30 лева, пълно. След това, тези от Ливърпул, директно пред Гранд Хотел София, бех сега и си къркат на бар София или там. Какво беше? Няма кой да говори. Давай. Наказателна акция и там. Некви бека тръгнали да продават дънки. Те, нали, кръци тия. Качили се на ферибота и спокраднали от ферибота нещата, докрали ги в София да правят спекула. Да. Защото панталоните беха дефицит тогава. Да. Един отвори да му купува един от нашите, как отвори багажник и всичко изчезна. И он е направо разнал багажника, продавача. И въобще много такива истории има.
Но ние книга много не пишем. Истории, но ние не пишем книга като сектор Б. Не смаш ли един ден да напишеш? Къде ще пишем? Нека да пишат там тъй и лядо писатели. Е, Киро да напиша, Асенка да напишат как се съсипва отечество. Пак минаваме на политика. Аз те помолих да не говорим за политика, обаче ти си държиш на своето. Кажи ми това не е политика, бе, братле, това е съсипия, бе. Добре, кажи ми за... Ти искаш да ме питаш за ЦСКА и ми ще ти кажа. Не, кажи ми заради политиците ЦСКА е на две в момента. Заради това, че Сашо Томов не си плати данъците. Среди това, че Сашо Томов, Димитър Стоянов от Бърт му изкара с печатка. 6 милиона и кусур евра в Лихтенщайнса, Люксембурса, Лира Инвестмент. Пари, да, които Митал ги даде за ЦСКА, Сашо Томов не си плати 380-90 хиляди евра данъци. Защото Сашо Томов беше заед да освоява. Защото всички, когато плащаха осигуровки върху минимални заплати, Сашо, да, Томов наду заплати 80 хиляди, 100 хиляди, да, за да му е да лапа, да ощудоява пред Митал и забри да се плати осигуровките. Аз не се сърда на Мургина, не се сърда на Михайлов, аз се сърда на тези кретени от нашата публика, които се вързаха на магарите на Сашо и му викаха спасител. На Сашо Томов аз не помня да са му викали. Как не са му викали? И акционери имаше, и тролове си плати. Дучка, първата му работа прескоч... беше да направи обществен съвет и да ми тури Киро Добрев за шеф на обществения съвет. В ЦСКА като диде. Сега, само извиня, като... голям скок направи. От... Ма не, бе, време... говорим си. Не, всичките лайна са забъркани от 35 години насам от политици. И за ЦСКА, и за Левски. Ето ти е хронологията. Не, безродници. Хронология, да говорим за 30 май 87-ма, когато ЦСКА бие Левски гол на Стоичков. А, тогава този мач го пропуснах. Ти се жениш. Тогава ми беше годежа. А, годежа ти. Дойдоха ми 300 човек в стадион. Мача е на 30 май 87-ма, ключов за титулата. ЦСКА бие Левски с първи гол на Стоичко в вечното дерби. Ти го пропускаш, защото в младост се сгодяваш. Да, така. И имало преобърнати коли. Верно ли е това? Или? Имаш. И не само това. Имахме един мач с Миньор в Перник. Корав народ е там. Да. Как се вика... Имаше и страдания, имаше и мълчание... Но имаше и аресто. Да. Следващия мач беше в София. Дойдоха едни от Перник, ма много народ от към Б сектор. И там, където видиш пернишка кола, имахме Жоро Тексаса. Да. От Маус 2, наша легенда. Да, го... да. Тексаса, много голем мъж. Аз по-малък бех тогава. Какво направи той, Жорката? Жорката вика син Перник. Син Мосич от Перник. Направо всичко приключи. Много бързо. Много бързо. Това е в същия ден, в който е победа. Не, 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 не. А, не говориш, това е първия път. Това е първия път. Това е още 75-та, 6-та, 77-та. Исках конкретно там да те попитам. А вече за годежа. Да. Тогава нямаше мобилни телефони. Не, нямаше. 87. Гости много... Всичко се гледа по телевизията. Трепериш. Да, те мача между другото тогава... И между другото на жената, родата, всички са от ЦСКА. Браво. Това е. И са болници се кари. Това е добре. Това е добре. И като се изтърсиха 300 човека от армията... След мача. Да, след мача. Добре, че татко, Бог го прости, имахме 120-130 кг домашна ракия. Уху! Регулярно. От джанки, от гроздовата свърши, но та от джанките... И тя върви, върви. Еми там по нашия край почупят лобо. Добре, бе, къде ги събрахте толкова хора в блок? Ти нали си в кооперация? Къде ги събрахте? Това е блок на военни. Да. Това е блок 366 в Младост 3. А вход? Така. В Младост 3. Къде ги събрахте толкова народ? Има един много интересен транспарант. Той е надпис, графит в Нови Сад на стадиона на Войводина. Да. Там пише Штаради Чак Норис Оградо. Какво прави Чак Норис в града? Отдолу пише, баща му, ми каже му. Деме, каквото ние му кажеме. Ами, интерпретирам го. Да. Ала Младост 3. Да. Какво прави Левскара в Младост 3? Да. Това, което ние му кажем. Аха. Значи, тотална доминация. Да. Там бехме аз, Владо Ченцовката, Бойкин. Бехме
40 човека бригада. Къде долу? Долу пред не бе, в Малос 3. Не бе, говоря вечерта, идва толкова хора и къде. Къде седа? По целия вход, къде никой не седе, кой може да седе вътре, кой не може по стълбите, всеки. Вика се як от ССК. Кой ще те вика за младоженците? На здраве, на булката, не знае за кой се чениш. И това, това е. И всичко приключва. Добре. И беше елитен годеж. Добре. Дуче, малко по-късно ти ставаш председател на фен клуба 99-та, нали така? Да, 99-та края. Така, реално... така, края на 90-та. Но преди това президент на ЦСК е шефа на мултигруп, Илия Павлов. Какви спомени пазиш от него? Комуникация някаква? Никога. С нито един ръководител. Опозиция тотална. На всяко едно ръководство. Смисъл такъв. На всичко пошло. Значи, с Илия на нашия стадион точки, никога по никакъв повод. Не си се виждал, не си се? Никога. Виждал съм се в нефутболна обстановка. Все пак аз съм от София. Да. Баща ми беше шеф на гръбната зала на ЦСК. До него беше залата на бокса. Да. Пепи. До него беше залата на борбата. Бате Гошо. Там Илия Павлов се бореше, Ангел Бончев. Да, да, аз ги знам тези хора. Аз говоря, когато вече... Ганчев беше изден... там, имаше добри, много добри спортисти. Да. Значи Пепи Лесов, до ден днешен приятел от боксера. Да. Да. Значи... Добре, после Васил Бошков. Което е за отбелязване. Аз съм играл бокс около 6 месеца, но играх в академик при Трайков. Така ли? Да. Бокси 76-та на Спартакиадата, трети. Да, за пионер. На Спартакиадата? Пионер 76. Но аз съм от изток. Стадион Академик ми е, пресичам да. Цариградско. Тогава беше булевард Ленин. Да, да, да. И долу си вече в боксовата зала на стадион Академик, Академик Стария. Да. Но имахме много добри спортисти. И Илия Павлов го знам като състезател. Ясно. Но когато става президент, нямаш комуникация с него? Никога. Виж, значи, там нещата бяха по-различни. Значи, когато излезеш от казармата на 20 години, да. Своего рода ти дърпаш и даваш път на младите. Да. На онези лъвчета, които са на 15-16 години. Да. Да се развиват. Моята кариера беше следната. Аз бях пубър. Да. На 10-11 години. На 13 години идва стария, дава ти 2,60 и ти казва, ходи за ми две бутилки гроздова. Гроздовата струваше 3,10 и 3,20. И ти? И ми взимаш ги, тия 2,60. Левски имаха матч. Касите беха долу. На... Като направи левия завой. Да, да, да. За стария зоопарк. Да. За памет Съветската армия. Не знам с кой имаха матч. Гледам там един. Купува си билети за без сектор. Извади една десетка. Купи си два билета. Те беха ученическите по 80, по 40 кривек. Не знам, някакви такива. Да. Бе имаше 8 и нещо ресто. Замах му и билетите, замах му и рестото. Учтиво го помолих. Даде си. Добре, това. Си сектора. Отидох, купих две бутилки грозова за 6,40. Дадох и ресто на стария. И... А той ми беше добре, това според тебе, и човек, което си човек... го направил, дали е редно? Значи не е редно, но аз ти обяснявам от пубер, той вече спре да ми вика пубер, вика ти си лъвче от днеска. И така, след тази постъпка? След тази постъпка се случиха нещата, да се издигнеш в иерархията. И така беше. Така добре, беше. Васил Бошков, т.е. Любо, Любо свали 23 значи, юли... Аз... 99-та Любо свали Илия Павлов. Да ти кажа реално как се случиха нещата. Дани Петков така. Беше шеф на фен-клуба. След да. Него Венци Вучев за около година време, да. След това аз. Дани Петков е мой възпитаник. Да. От изток. Когато аз излядох от 119-то и отидох в Карола, а там го завършиха много наши хора от Люлин, Дани Петков остана наследник да организира гидката от 119-ти от изток. Дани Петков е изключително еродинен и читал момче. Да. Блестящ организатор. Истински армеец. Достоен мъж. Да.
И той е дядо. Като те е перон. Сега слушах метал, той слушаше пънк. Той е и певец, и композитор, и туроператор. Но е много учител момче. Аз вярвах, никога не съм се бутал напред. Дани създаде една хубава организация за мача с Атлетико. Да. С Атлетико Мадрид, да уточним. 98-ма година и СНТ. Дани има дял в плакатите. Мултигруп, вие сте лъжци. Те са негово дело. Да, ние сме били до тях, зад тях. Но Дани беше шеф на. Аз ги помня тези плакати, така, да. Дани е човек. И те не бяха малко, нали? Да, Дани е човек, който е честен, почтен и обича отбора си. Да. Дани беше отцапан от всякакви интриги. От разни хора. Няма да спомена имена, защото и те са от ССК. Mm-hmm. И поради тази причина аз реших да се намеса. Mm-hmm. И да се овладее ситуацията, за да случат нещата по добрия начин. Mm-hmm. Ние бяхме стигнали така, че 98 ли да бъдем 17 човека на мача с Спартак Варна. 96-7 ли да бъдем 150 човека на Герена. Значи направиха се над 900 фен клуба за 10 на години. Да, много. Аз съм открил с Иван Колев над 200 фен клуба. Да. С Крум Янев съм открил над 300. Да, да, да. Насякъде с тези легенди сме ходили заедно. И днес достигнахме до там. Да нямаме титла от 2008. Но където и да отиде ЦСКА, където и да отиде, ЦСКА е домакин. Така е. Това така е положението. 15 години че... без титула, публиката не е намалява. Напротив. Разбира се. Не, не е напротив, но я има. Има я навсякъде. Не, има и увеличение на посещаемостта на мачовете през последните години, особено в провинцията. Говориме си истината. Да. Публиката, ние във Варна 2000-та година бехме вече 3000. Когато ги бихме 4 на 1. Да. И куките, когато скочиха да бият феновете в Лезнака, защото когато дойдоха феновете на Левски от Варна и Софийските кънчо като семерна там, дойдоха да ни дразнат в нашия сектор гостуващи и ние си ги управихме и МВР-то за страна. Вместо, понеже МВР, когато е на място, тоя навлек, дето ти е дошъл на гости вкъщи некана, трябва да го разкара. А те ми го вкарват на сила. Затова тогава имаше една декларация от фен-клуба, че на насилието ще бъде отговорност на насилие и 52-ма полицай си изкарах медицински от Варненската болница. Да. Дуче, извинявай, моля те да кажем нещо и за Васил Божков. Все пак Васил Божков дойде в момент, в който Любо не можа да се справи. Гледайте сега, за Васил Божков ще го коментирам последния начин. В исторически аспект. Да, говорим за периода му в ЦСКА. Говорим за Георги Сава Раковски. И говорим за университета Софийския. Сам разбираш, че Евлогий Христо Георгиев няма как да са тарикати в Румъния. Няма кой да даде обществена поръчка. Дали ще е шаек, дали ще е бутуши, дали ще е патрони, дали ще е чизми да храни румънската армия. И у моя хора като Раковски, които са имали частна армия, 1000-2000 души. Дали ще остане 1000 в Белград, дали ще е 200-300 в Букуреш. Дали ще даде Българска легия. Дали ще ти даде у Гърция, няма значение. Да. Човека е дал бизнес на тези двама братя. И им е казал, с тези пари ще направят университета. Същата история с Васил. Раковски не е бил светец, но е бил умен човек. Говорил е 6-7 езика, да. Написал е освен горски пътник, история на българите. Прозрява, че майката на Кобрат е от Ашина, че бащата на Кобрат е от Дулу. Издигнат в пиедестал в Индия далечна. Училища носят така, неговото така, име там. Така, така. И наистина е бил добър организатор. Защото единствената армия, българска, реално, с българско знаме, имало и доброволци при Гарибалди. Дали се били доброволци, дали се е плащало, тя е друга тема, но имало и такива. Така. Въпрос е, че след Раковски, единствения българин, който реши да прави нещо, музей за изкуство, за история на България, дали е светец, дали не е светец, грам не ме вълнува.
престъпник си тогава, когато съда удари чукчето. Преди това ние ходехме четвърто, пето, шесто, седмо место. Биха ни Спартак, Варна, Левски, ни биш с 7, с 8, с колко си искали, толкова са ни били. Имаш преди титлата 2003 година. Не, няма предвид титлата. Имам предвид тренера Катуци. Нормален. Който ги научи да играят в футбол. Да. Играта в линия е въведе той. Защо? Така. Значи, добрите български треньори се учиха от Катуци. Бил физкултурен, бил детски. Няма значение. Човека го може. Кажи ми, въпросът ми е под текста. 2006-та. Какво се няма случи значение, там? Какво се случи с тази преди най-след? С Васил Бошков. Аз съм чупил и градите на Васил Бошков. След двата мача в Ловеч. Да. Аз съм скачал на Васил Бошков. Но аз не мога да отрека онова, което е направил. Мача в Ловеч 8 на 0 беше Илия Павлов. Да, знам, че беше той. Но имаше два мача в Ловеч. Да. Имам предвид 2006-та, когато ЦСКА имаше 7 точки преди на изпусна ги. Моето мнение е следното. Какво се случи тогава? Борбата беше кой да харчи парите на собственика. Не те разбирам. Дали треньора, дали главният човек в ЦСКА. Значи, единоначалието и редът, а именно успех има, когато всека шаба си знае гьола. Значи в ЦСКА, ето казвам ти, трябва да се знае кой кара влак. Аз не искам да говоря за хора, които не са живи. Но за мен случаят беше, че човека след Васил Бошков в ЦСКА. Да. Не искаш да се съобразява с треньора. И треньорът, Бог да го прости, също не искаш да се съобразява с човека, който след Васил Бошков. Uh-huh. И двамата бяха кадърни. И двамата бяха читави. И за мене те просто трябваше да седнат да си говорят. Втория човек и треньора. Говоря за двамата покойници. Да. Значи те не се показаха нито на висотата на положението си, нито се показаха на висотата на интелекта, който безспорно имат. И аз ще разбираше много от футбол, другия човек много от организация. Да. Просто те трябваше да бъдат екип. Mm-hmm. Такива милиардера продаде титлата да изкара 100 милиона. Логика не има. Mm-hmm. Mm-hmm. За мен титлата не е продадена, титлата е упропастена. И аз мисля, че не е продадена. Ме разбира се. И аз мисля, че не. Това е говорим истина. За 2006-та. Говориме, че втория началник след Васил Бошков не можеше да се диша с Ешич. Да. Ако се бяха разбрали, но и около Ешич имаше хора, и около другия човек имаше хора, които съскаха само. Прав е оня човек, дето беше казал, че на анимета прекалено много се съска. Не, че на другите места не се Георги съска. Георги Василев. Но ти виждаш, че и на Герана се съска в момента. Да. И това е положение. И когато има разединение, а какво беше това съскане в Мездра, 2010 март месец? Абсолютно нареден павилион. Какво значи нареден? Само да уточним, матч Локомотив Мездра ЦСКА, март мисля, че беше, 2010. Нахлуването, да. 1 на 0. Тогава съм се смял с сълзи. Мисля, че Исмил Исав кара гола. Няма значение кой го кара. Поведе Локо Мездра, значи, и матча малко фактология. Да. Да кажем истината за този истината, случай. Разбира се. Решава се да няма полиция на стадиона. Така. Отстрани се пуска бира водка. Свободно. Да. Сектор е за 500-600 души. Ние отиваме 1500-600. Да. Вместо да ни пуснат от среща, те ни остават. Отивам при делегата. Казвам му, дай да не почва мача, защото тези хора има алкохол. Полиция няма. Седят на пистата. На тревата са вече. Mm-hmm. На тъча са, на корнера са. Да. Никой не се съобрази с мене. Аз имах право на 12 човека с жилетки. Откъде да ги взема повече? Това е истината. Нареден павилион. Е, защо на Хултина? Причината е най-единствена. Аз бях завещан на гарнетата като проблем от Александър Томов. Чакай. Ти си бил завещан като проблем на титаните, като проблем на предишния... Значи, Сашо Томов им казва в прав текст. Ако искате да бъдете вие и да живеете спокойно, разкарайте дучето. Това го е казал? Това го е казал Сашо Томов. На Димитър Борисов и на Иво Иванов. Аха. Няма да си признаят, но аз знам, че е така. Първата ми среща беше
Чакай. С другаря Борисов и той ми казва, ние сме тия с ножките, не сме шумигите. Ама защо глупи? Тогава нахухте? Защо нахухте на терена? Ами защото беше наредено. Значи ти не можеш и да разбереш, че тяга ти отговоря. Ял си, пил си на пистата си, не ти харесва резултата, ми ще нахуеш. Значи, след като не се прилага закона... А в събрекалната влизано ли е тогава? Не мога ти кажа, не ме вълнува. Кажи ми закон кога се спазва. Закон се спазва тогава, когато се прилага. Защо започва матча при условие, че има хора на терена, които са публика? Аз му казвам делегата, матча да не почва, делегата си казва, има матч. Айде, кажи ми защо започва този матч. Не е трябвало да започне. Ми не е трябвало. Да. А защо съм виновен само аз? А не е виновен делегатът. Аз не казвам, че си виновен. Аз питам. Връщам ръката има... назад. Викат, а заради тебе ЦСКА не сте на шампион. Имало ли нахуване в събрекалната при треньора Йоан Андоне, мисля, той е не беше. Мога да ти кажа дали е имало, дали не е имало. Аз, значи, как да се смея, и камерата го показва, когато 300 човека, които нахлуха, един дебел полицай се върна, спана се, падна и всички сбегах от терена. Това е нареден павилион. За дости тая работа. Душе. Боже господи. Много интересни неща. Добре, още два въпроса, защото казвай. Ти си сладкодумен, с тебе може да говорим с часове. Какви са ти отношенията с настоящите тартори на гитката на ЦСКА? Абсолютно нормални. Добре. Значи Иван Велчев е много читаво дете. Да. Вече той е сериозен мъж, семейство има. Да. Значи Ванката го знам много преди другите. Отдавна го познаваш. Ами знам го от 2002-2003, много рано. Mm-hmm. Мала го знам. Той беше при стария Иван от Кюстендил. Да. Поколо него. На времето имаше един много интересен случай. Монаков беше там. Във Велбъщ. Да. Жоро Илиев побагаше. И един ден беха решили, защото ние си ходихме и там 1500-2000 човека. Да. Беха решили да ми ограничават билетите. Mm-hmm. И... дадоха там 100 билета, някаква смешна бройка. Да. Аз отидох няколко дена по-рано в Кюстендил. Ванката тогава беше младеж. Да. Ванката създаде организация и купи над 1000 и кусор билета. Верно, Кюстендил, да. Иван. Браво. Да. Детето получава задача и изпълнява блестящо, така както никой не очаква. Ванката стана шеф на фенклуба в Кюстендил, когато аз бях шеф на фенклуба в ЦСКА. Mm-hmm. Ванката е наистина истински армеец. Истински армейци. Така е. Добре, последен въпрос. Малко болна тема. ЦСКА 48. Много пъти ти я задавам този въпрос, за да те попитам аз. Господин Илиев, кога ще преключи? Дай на ти. Ти си от ЦСКА, аз съм от ЦСКА. Ти си завършил история, аз обичам историята. Значи, родината. Това е семейството. Това са близките хора. Това е любовта. Да. Човек обича най-искрено онова, което го е създал, онова, което е създал и онова, което му е завещано от отеца. Да. А именно, майка си, баща си, децата си, внуците си и мястото, където е завел бащата, отбора. Това е родината. Значи, разбери, за мен отбора не е господин Ганчев, не е господин Папаски, не е господин Найденов. Аз собственици не коментирам. Шурбаджи не се занимавам. Аз не съм си позволил да коментирам и Чопъра, Бог го прости, и генерал Джуров. Да. Аз мога само да изкажа признателност на Мирски, на Чекмаков, на АС-23, на хората, които са ЦСКА. Те са ЦСКА. Легендите. Онези хора, дето им метаха стотинки, дето един пиян се изпика върху емблемата на Джеки, а не върху Стойчо. За мен това не е ЦСКА. Да ти кажа кое за мен е ЦСКА. Хората, които обичат ЦСКА, са ЦСКА. Армеец не може да мрази армеец. На Бистрица може да са 30 човека, може да са 3, може да е 1. Няма никакво значение. Те са ЦСКА. На армията са хиляди. Милиони да са, дай Боже, те са ЦСКА. И армеец няма право да мрази армеец. Аз желая успех и на двата клуба. И съм убеден, че като свърши простотията в това общество, клуба ще бъде един. Там, където има любов, не може да има омраза. Благодаря там, където няма чувство за достатъчност. Благодаря ви много силно за финал. Успех на Дучето. Успех. Да пожелавам успехи на всички български отбори в европейските турнири. И бъдете здрави. Дай Боже, на който може.
без подаръци. Да, да, да. И стадион, но по закон. И стадион по закон. Добре, приключваме.